Здравейте, вие сте с най-вълнуващото следобедно ток-шоу «Споделено с Кали». Телевизионният сезон почти свършва и мога да кажа с абсолютна увереност, че знам кое е предаването, което най-силно ви е развълнувало. След неговото излъчване, редакционните телефони, дори телефоните в цялата телевизия, седмици наред бяха прегрели от обаждания. Всички искаха да се свържат с изцелителя Кръстю Ангелов. И моят телефон, впрочем, също даваше непрекъснато заето от обаждания. Мои приятели всички искаха да се свържат с него. Днес ще ви запозная и с няколко човека, които го направиха благодарение на нас. Но първо ще поканя самия Кръстю Ангелов, който е отново тук. Здравей, много ми е драго, че пак си ми на гости. Заповядай. Ние можем да си говорим с теб на ти, защото се виждаме за втори път. Освен това, по телефона вече станахме, как да кажа, много хора ми се обадиха, аз им дадох твоя номер, книгата дадох на майка ми да я прочете. И много странно, защо срещала съм се с много хора, които твърдят, че имат някаква дарба за обединение, за добро, за правене на добро. Пък хората не се развълнуваха така, както от твоето посещение при нас. На какво се дължи това? Може би на огромните страдания и изпитания, които е подложено цялото човечество и нашата страна. Ма защо точно тебе те търсят? Нали идват и други хора и казват: и аз помагам, и аз правя добро, обаче хората си звънят и си искат теб. В името ли е тайната, в излъчването ли, в това, че наистина си помогнал на много хора ли? Или си има нещо, което от висшето училище не може да ни се каже? От висшето училище аз съм оттам и това е една от причините, за да е така, но хората ми търсят, но все пак те искат да оздравяват, но начина, по който трябва да го получат, искат много бързо да стане. Светкавично да стане. Това е хубаво да поговорим за това. Аз сме закъсняли твърде много. Много хора са закъсняли. Всяко трето звънение – рак, тумор и то в много страшно състояние. Сериозно? Да. Жалко е много, но е така. Успяваш ли да им помогнеш? Успявам толкова, доколкото ми стигат силите, защото как да му обясниш, че християнството и мюсюлманството и всички религии не представляват това, което се говори за Бог, че там Бог няма. Ние сме свикнали в течение на толкова хилядолетия, на толкова години да ни водят по един път, по който път накрая излиза, че е фалшив. И когато трябва някой да им обясни за първи път, те питат: ама ти откъде го знаеш това нещо? Да, и ти трябва наново да обясняваш. Трябва да обяснявам, им задавам въпроса, казвам: добре, вие сте християни, нали така? Те казват: да. Добре, защо се обръщате към мене? Вие имате Господ Христос, имате Света Троица, имате Богородица, имате Свети Георги, Свети Петър, апостоли, имате владици, които избирате, на които им целувате ръцете. Защо точно аз трябва да върша работа на тази огромна маса хора? Не е ли време да проверим дали наистина там има нещо или няма? Дали вършат работа или точно така. Вършат нещо друго? Виж, много от хората са добри хора, които служат в тези учреждения, но те просто така са закърмени. Така са възпитани. Знаеш ли, аз така мисля, че... Начина, по който са възпитавани, учени от школите, които и в момента съществуват. Няма такива християнски школи или мюсюлмански или ислямистки никъде другаде, освен на тая планета. Не може, ако днеска дойде Исус в 21 век, Исус ще дойде, ако дойде през лято, ще дойде с къси гащи, с джапанки, с тениска, с очила. Така. И никога няма да говори на хората да стават християни и мюсюлмани. Никога няма да ги праща в джамии и църкви, ще ги праща при Бога. Ще ги учи как да отидат при Бога. Как да бъдат добри. Аз това правя, но те не искат да отидат при Бога. Те искат да имат Гергьовден, искат да имат Петровден, Ивановден. А Господ казва така: щом имате Ивановден, що имате Гергьовден, такива величия, светци, които величаете, що съм ви аз? Един човек от моето село ми зададе един въпрос. Казва: бе, Кръстю, на времето хората, старите хора говорят, че Господ слизал на земята и помагал на хората. А защо сега го няма? И аз му казах: бай Евангелие, виж кой е, приятелю. Едно време хората са викали само Господи. Сега викат Свети Георги, викат Богородица, другите викат Аллах, в Мека го търсят на поклонение, другите отиват в Тибет на някакви мумии и се кланят. Буди. Няма такъв Бог, който ще отговори на този народ. И той казва: това, което викате, той е при вас. Аз ще слеза при вас отново, когато всички се обръщате към мене.
То е много просто. Ето аз сега да кажем, че съм човек дошъл при теб, за да научи това нещо, да повярва и да не ми се случат лошите неща. Дай Боже да не стигам до крайни фази, защото човек, за да се предпази, разбирам от твоите думи, че трябва първо да повярва в това, за което говорим. Изобщо не е необходимо да се разболяваш. Но може да се разболееш, ако не вярваш в това и следваш грешни пътища. Става просто за следното казано, ще го пренесем в съвсем проста форма. Ти си мой приятел, аз така не на гости, идваш ми редовно на гости, да кажем, ти си Бог. Обаче намирам по-хубава компания с Гошо, Пешо и тия ние, ти казвам, спирам да те каня на гости и почвам си викам Гошо и Пешо. Точно така. Същото ли? Точно така. И по някое време, като закъсам, викам на Гошо и Пешо, бе, помогнете, тъй като че ние не знаем как да ти помогнем. Точно и така. ти звъна и ти викам, Кръстьо, ела да ми помогнеш, ти кажеш, ти толкова време не ме викаш в къщата, ще ме викаш само като... Не, аз ще дойда, той едва ли е такъв аз ще Бог? дойда, когато се скапа на вече, какво да направя? Освен да ти помогне да си отидеш по-лесно от този свят. Това и правим, чрез мене това става. Но хората трябва да повярват. Вижте, не можем 21 век да вървим с икони. Представете си, вие го виждате много често по телевизиите, го излъчват масово, някаква свята икона, Богородица, не знам каква, троиручица, петоручица и така нататък. И професори, академици, учени хора, артисти и така нататък, да не казвам, се карат кой да носи това дърво. Това е идол, това е идолопоклонничество. Не могат ли да разберат тези хора, че те са Христос? Защото те разпределят учителите. Учител означава Христос, човек, който разпространява науки. Самите учители са тези, които следват пътя на Бога, изучават науките и после просвещават хората. А те отиват дървото да носят и да си покланят на идоли и после питат, защо страната капитулира, защо света капитулира. Викаш, че се покланят на дърво, а се поклонят на дърво в гората да не го отсичат. И тогава не става. Не, става въпрос, ако някаква почет отдаваш на някакво дърво, по-добре отдай почет на живото дърво да не го унищожиш, ако не е друго. Ами да го отгледаш, да го възпиташ, за да те даде плодове. Да, от тази гледна точка. Искам сега да те помоля да кажеш онея неща, които не успяхме да кажем в предното предаване, тъй като дойдоха много хора, които споделиха за това как си им помогнал. Днес също ще имаме много хора, които са се обадили след предаването. Понеже ще бъде много гледано предаване и днешното, кажи им онова, което кажеш на всеки един, който идва при теб, което сега от излъчването на първото ни предаване в февруари до днес е минало много време и виждаш точно къде е проблема на хората. Защото сега ще те чуят повече. Аз имам много да им кажа, времената, които ми се дават, са кратки, но мога да им кажа, че ако идват при мен, това означава, че да си признават като творение на Създателя на света. Там, където спят и се събуждат, да се поклонят на Създателя си. Аллах и Господ са име на едно и също лице. Ако в България аз съм Георги и отивам в Америка, ми викат Джордж. Трябва ли, като се върна в България, пак ми викат Георги? Да. Аз съм същия човек. Но аз не пращам хората да отиват да стават мюсюлмани или да стават исламисти, или да носят фрежета, или да не носят. Те просто трябва да бъдат свободни хора. Партиите и религиите отдавна се изпяха своето. Трябва нова промяна. Трябва промяна най-напред духовен план. Без Бог къде ще промени света? Който и то, който може да промени света. Когато злото, всеки един от нас иска да се отърве от злото, иска да му развалят магията. Кой може да махне облаците, които заглушават слънцето? Ами този, който го е създал. Който Бог. ги е сложил. И тогава това, което броди из нас като зло, кой го е създал? Бог го е създал с една единствена цел. Тези, които са се отлъчили от Негото, да властва над тях. Тогава кои сме ние? Отлъчилите се от Бога. Той казва, имаш тук едно стадо, което се нарича християни и го пасе, примерно, Боян Сараев. Да. А от тук го пасе един владика, да кажем там едно име, т.е. един имам от турски произход. И казва, Боян Сараев краде от овцете на мюсюлманите и ги вкарва в негова гъл. А пък ония краде от овцете на Боян Сараев и ги мести. Защото са овце. А човека не трябва да бъде краден и преместван тук без 5, 70. Той просто си е на Бога и трябва да се определи къде е. Дали иска там, иска да живее свободно, иска да има правила, по които Бог да му помага да израства. Без Бог, аз съм казал, че човечеството не може да направи нито крачка. Аз наистина съм такъв човек, който има връзката с Бог и с тази организация, която ще ни помогне за промяната на тая страна, на този свят. Но нали трябва някой да ми слуша.
Те отиват, целуват ръката на владиката, но на мен не обръщат внимание. Казват, ако дойде Исус, как ще го посрещнат Исус? Нека някой да ми каже как ще го познаят първо. Чакат някой като дядо Коледа да ги обличат в Лапландия или пък дядо Коледа до Нова година дои народа, дядо Мраз след Нова година изяжда това, което е останало. И ние имаме празници. Нямаме празници, имаме празници на идоли. Аз ще кажа, имаме празник всеки ден за това, че сме живи и сме хора. Това е истината. Празниците са всеки ден, защото са Божии. И това мога да кажа всеки на хората. Ден, в който си жив. Когато идват при мен, ако искат да бъдат християни, аз няма да ги спра. Ако искат да бъдат мюсюлмани, да си бъдат каквито искат, но когато дойдат при мен, да бъдат Божии творения. И ако не са закъсняли, ще получат. Ако са закъсняли, аз не съм ги разболял, нито аз ще ги лекувам. Но този, който дава чрез мене, той им дава и едното, и другото. Ще говорим за това, само нали знаеш, че освен празници имаме и реклами, е време да ги видим. Останете с рекламите, вижте ги и след това ви чакам отново тук в студиото с Кръстю.